Bueno, la organización me ha encantado и estoy muy contento. Организацията много ми хареса. Много съм доволен, че дойдох тук и се надявам да се върна скоро. Надявам се, че на публиката я хареса битката ни. Винаги съм обожавал България и най-вече българите. Опонентът ми беше много силен боец с много силна ръка. Много ми хареса. Обичам добрите бойци и най-вече чистата игра. Много чиста игра. Ме густа лучадорес герерос и фуертес. И лимпио, muy limpio.